Три нови тролейбуса за градския транспорт пристигат в Стара Загора на 22 август. С тях по улиците на града вече ще се движат общо пет возила, излезли от заводите на чешката компания «Шкода Електрик». До края на октомври се очакват и последните три тролейбуса по проект на оперативна програма «Околна среда» на обща стойност 7,5 милиона лева. Четири общини си партнират в проекта Прилагане на мерки за подобряване на качеството на живот в градовете. Бургас, Варна, Стара Загора и Плевен на Министерството на околната среда и водите. Новите попълнения в депото на тролейбусни превози ЕОД ще започнат да превозват пътници след като минат необходимата техническа проверка, съобщават от общината.